Здравейте на всички от librescripts.com. Това е сайта на Betanet. Ще ви покажа как да се регистрираме в сайта на Betanet, librescripts.com. Ето го адреса. След като влезем в librescripts.com, натискаме на регистрацията, приемаме условията и ето това ни се появява. Пишем потребителското име, check username. Може да се използва нашата парола, email, пишем кода от картинката и се регистрираме. Ако искате, може тук да редактирате вашия профил, да посочите вашето име, град, скайп, аватар, информация за вас и така нататък. Регистрирайте се в нашия сайт и следете нас.